Все по-популярна и приета лазерната епилация продължава да поставя въпроси и съмнения. Ето някои от най-честите въпроси, които пациентите задават при първата си процедура. Как работи лазерната епилация? Лазерната епилация използва светлинна енергия, която се преобразува в топлинна, като по този начин увреждаме космения фоликул. Това предотвратява повторния растеж на косама. Колко процедури са необходими за постигане на резултатите? Броя на необходимите процедури може да варира в зависимост от типа на кожа и косама, както и от областта, която се третира. Обикновено се препоръчват между 6 и 8 сесии. За оптимални резултати е необходимо да спазвате точния интервал между всяка процедура. Болезнена ли е лазерната епилация? Усещането по време на процедурата най-често се описва като леко дразнене и леко боцкане. Какви са потенциалните странични ефекти? Въпреки че лазерната епилация е сравнително безопасна процедура, възможни странични ефекти включват временно зачервяване на кожата, отток или лек обрив. Тези симптоми обикновено отминават в рамките на няколко часа до няколко дни. Колко дълготраен е резултат? Лазерната епилация осигурява дълготрайни резултати, като намали и спре растежа на косама в обработената област. Въпреки това, при някои хора е необходимо да се правят поддържащи терапии. А преди всяка процедура за лазерна епилация трябва да знаете, че е важно да избегнете излагането на слънце или използването на солариуми за период най-малко от 2 седмици. Излагането на слънце може да увеличи риска от пигментации или изгаряне в областта на третираната зона. Да не отстраняваме окосмяването с кола маска, пинцета или епилатор поне месец преди процедурата, тъй като лазерната епилация изисква фоликулите да останат на място. Да преустановите употребата на продукти, които съдържат ретинол или ретиноиди. Те могат да увеличат чувствителността на кожата към лазерната епилация. Преди процедурата ви препоръчваме да обсъдите всички лекарства, които приемате с специалиста, който ще извърши манипулацията. Това ще помогне да избегнем нежелани взаимодействия между лекарствата и действието на лазера. Запишете час за вашата процедура в клиника Reverse при мен, Елица Кисьова.